Кажа, Вовка, ти два вече. Вовката на грани. Ще стане катастрофа. Да почнем да работим, няма. Това е нашия нов бобка, сега ще го твоя вече. Айде, я. Къде е бобката? Я назад. Включи задна. Включи на задна. Давай. Бобката е на... На, стоимо. Стой. Казак. Надясно е. Бобката на Бян казака. Да. И той работи към Туркрет. Това са неговите служители. Мехмет Ахмед Дозган, Осман Пазлан Тазгу и червената шапка. Дигай канатите. Затваряйте канатите, момчета. Пълнете бобката. Давай пълнете бетон. Днеска е неделя. Днеска е 4.0. Това 10. Днеска е неделя, нямаме бобката, нямаме нищо. Давайте. Пълнете камаза. Няма проблеми. Днеска който работи, печели двоен надник. Барак Обама се усили, да, първ братовчет на Барак Обама. И Хари Потър, да, Хари Потър той си замина, да го допълни. Няма проблеми. Давай, който печели това тридневна ваканция в Комука. Да. Кажете му си, каква работа? Това са бордюраджиите. Диан Казака от Камено. Пълни камаза, пълни. Много. Кофата е запрехни. Мико да кажем за двигателя, една конска сила е. Казака си ной. Една конска сила и така. Ето шофьора. Вие документи имате ли, господине? Имаме, да. Ага, защото ако не ще глобим, тук ще вас санкционираме. Да. Мегач има ли този камион? Казака Ма сигурен ли си? Да. Охо, като гледам тук гумице поизносени. Не, ще ви направим глоба. Няма такива работи. Вие защо тук нямате турба за мръсните отходни води? Нашия шеф Казака каза... Какво ви каза той? Допълнете. Към коя фирма сте вие? Сега да не хапи. Аз се изморих. Трябва да ме смени някой човек. Давай, Мохамед, да. Ето допълнението на Камено. Майстор за това бордюри. Чакай се да стигна долу, са близка малко. И ти е долу при айфона. Тук ще ви покажем най-добрия майстор от град Камено. Защо да не снимам? Нека да сте вътре. Да. Това тук е Иван Немия. Ако не го познавате, кажи фа. Така, браво, само тебе. Ванка, ти нищо не каза моите момче за бордюрите. Как ги слагате? С колко водички, колко бетон слагате вътре? Защо се криете? Няма проблеми. Сега ще ви покажа бригадира на цялата фирма Торкрет. Диан Казака. От град Камено. Това е главният инициатор на полагане на бордюрите. Да. Може да кажете нещо по... Сега в момента имаме реклама. Ние рекламата рекламирахме, господин Казаков. Втора реклама.
с какво го поддържате този мощен багер, вие? Не, с такова, кажи го, комбиниран фураж. С комбиниран фураж? Да. Аха. Гледам, че гумите ви са много износени, мегачи нямате. Това ще бъдат санкционирани. Тъй ли? Да. Тъй ли? Добре. Значи глобата е една загорка. Една загорка? Да. Добре. Тук да покажем Сунай. Здравейте, господини и господа. Да. Тук гледате, Да. жилетки ни дадаха, каски и обувки тук са с опашава. А вие защо не са си каската, господине? Защото Нали? ми направиха акта с колелото и ми взимаха каската. Добре, нали знаеш, че може да вас санкционираме? Чакай малко. Не знаеш, че може да вас санкционираме. Този бордюр, това не дай се Боже, може да падне върху вас, да ви удари главата. Да, може да падне някакъв томлет да ми удари главата. Ма аз нарочно аз нарочно си слагам каската, за да може да ме пускат, ма пускат да ми плащат. Аха. Чакай да питам това вашия колега да не се обиди той. Вие какъв сте днеска тук? Към бобка, сами... Свърши го лампата. Като към ацурските ръкаите? Да. Свърши го лампата. Свърши на бобката на носта и сега... Черичен боб имаме. Дияне, вие с тези кофи, те къде заминавате, господине? А? И ти? И те? Това? Папу! Не, на мен ме много интересувам, че как само ги поставя с една клечка. Снимайте господин Джумпака, където идва. Джумпака, да. Утре на интернета. Друго няма да кажете, господин Слава Казаков? Не, какво може да кажем? Друго няма. Като изцяло доволни ли си от парите? Да, много сме доволни. Няма да говорим за това колко взимате, нас не ме Да, интересува. не взимаме по 150-200 лева. Взимате ли? Взимате по 150-200 лева. Да. Ме радвам се. Тя, община Камено се забогатее много. Взима 55 лева ладник. Той взима 55 лева. Защо му викате и ти? Ти Галино. Галино. Иска да скажа мускула тук. Папа! Дуду! Да. Ванка, ти не да кажеш, бате? Няма да кажеш тук нищо, така ли? Тики, бе! Кайко, как си? Добре дошъл! Отгодимо, Джумпако! Иване, какво става? Върви, бе! Как става, бе? Шукър на гости. То се шефа на шефовите. Да. Това е шефа, да. То се инвеститора. То той кой с палатката за това. Хайде. Редна. Леко назад! Дърпай ръцата! Да, ма Диана това ще вас санкционираме. Няма шведска книжка. Виж, ти иска жилетка. Жилетка? Питай, дойде, виж, защо няма жилетка. Ага. Как става, бе? Какво става? Върви ли рата, момчета? Бедна фирма, защо е? Няма бобката. Не ли се плаща, да? Моите нарушения на футболта. Нас има вече малко. Дайте, момчета, дайте, измаряме. Аре, по-сериозно ли? Което и не е футбол. Киларма. Изкарате и днеска за рамак. Разтвори го. Коя година е? Убирам, няма много живи роднини. Айде. Айде, след минути по нова телевизия. Не? Да, само... То гледай го, няма регистрация. През време мой почне да летим е там. В другия ги е край само бетон. Хайде. Има да